Здравейте, скъпи приятели! Здравейте, скъпи светии! Божият мир да бъде на вас, Божията любов да бъде на вас, Божието благословение, Божията благодат и спасение да бъде на вас и на вашия дом. Знаете, скъпи приятели, ние живеем във времена на прага на второто идване на Исус Христос, който ще съди всеки един човек на тази земя по неговите дела. Всеки ще бъде съден по неговите дела. Каквото е посял човек, това и ще пожене. И когато дойде Исус Христос, Господи Бог, тогава времето свършва. Затова Бог дава време на хората на земята да се покаят. Хората да се покаят и да направят правилен избор. Затова, приятелю, ден на спасение е днеска. Днеска е ден на спасение. И днеска е ден на покаяние. И днеска е ден на твоят избор. Вярва човек или не, така или иначе последното слово и дума ще бъде на Бога. Затова, че нищо не се променя. Промяната, което трябва да направиш, си ти да направиш правилен избор, или благословение, или проклятие. Затова искам да поговоря днеска на актуална тема. Много религии и много вяра, които са ни нероби. Тайната на Вавилон. Какво е Вавилон? Това е окултна религия, която се отклонява от Словото Божие, която се отклонява от истинското учение на Исус Христос. За един християнин истинското учение това е Словото Божие, това е Святото Писание. Вавилон поставя своите приоритети, земни приоритети, своето мнение, изопачаване на Словото Божие, ритуали, идоли и живее както искам и вярвам както искам. Това е Вавилон, и което води човека до погибел. Затова истинското учение на Исус Христос е основано на Словото Божие. Бъдете благословени, друзья. Амин.